Правова свободна държава. Казваш истината, бориш се за промяна, получаваш спрей и палки. Това е едно чупено ребро, малко натъртвания и утре отиваме да лепим плакати и започва страстната седмица. Кажи ми, в колко часа, къде беше, какво се случи, какво помниш? Помня, че се прибирах и говорих с приятели във връзка с кучето ми и в малко преди да стигна къщата, където живеят Зидарно, чух стъпки, обръщайки се, усетих такава остра пареща болка в очите и удари по тялото. И ме спаси това, че говорих по телефона, защото те се усетиха, че има връзка с някой, както и стана приятелите ми, веднага отреагираха, но хората избягаха вътре в селото. Оказа се, че няколко дена са надебнали, защото не вярвах, мислих, че е някаква шега. Параноя и така нататък на приятелите ми, но всъщност от няколко дена се оказа, че в къщата ми са обикали в двора двама души. И тези двама души в крайна сметка ме достигнаха. Казваха ли ти нещо? Нищо, много професионално изпълнение, явно от филмите, защото пък иначе бяха физически слаби. Единия се опитах да го докопам, но другия с палката. Така доста ме нарани, но нито говореха, нито нищо. И просто това, че дойдоха отзад, не можах да видя повече детайли, примерно обувки, някакъв цвят, нещо, което да ме насочи. Как си обясняваш въобще как можеш да квалифицираш една такава ситуация, която това е пълна, пълна, не мога да я укачества по никакъв начин. Реброто ще зарасне, раните ще минат, ще зараснат, но това, което оставяме впечатление на хората, родителите ми, децата ми, ако това е държавата, в която искаме да живеем, то няма смисъл от избори да се избират по двама лумпини, да управляват по 30 години, това е.